Съставка в бирата, различната алкохола стимулира центъра на Възнаграждението в мозъка. Установи ново изследване. Хорденинът който се съдържа в бирата и малцовия чемик, стимулира допаминовите рецептори в мозъка по същия начин, по който и допаминът. Допаминът е невротрансмитър, свързан с чувството на възнаграждение, което мотивира поведението ни. Той ни кара да консумираме дадена храна или напитка дълго след като сме се заситили. Заключенията идват от изследване, което обхваща база данни от над 13 000 химични вещества, за да намери тези, които стимулират рецепторите на допамина. Беше до някъде изненадващо, че вещество в бирата активира рецепторите на допамин D2, особено при положение, че не бяхме фокусирани върху стимулантите сред хранителните продукти. Казва професор, Пишец Цридер, един от авторите на изследването. Сега учените измерват дали ефектът на хорденина е достатъчен, за да отговаря за подобряващите настроението свойства на бирата. Хорденинът за в бъдеще може да се превърне в по-траен метод за справяне с различни проблемни състояния, отколкото засилването на наивата на допамин. Медикаментите, които стимулират равнището на допамин, могат да се използват за лечение на широко обхват от заболявания, от паркинсон до шизофрения.